Здравейте, вие гледате Код Хелт и вие сме Божидара Пенчева. Днес се намираме в Dental Care Center по време на техните отворени врати. Центърът се намира в Парк Център. Останете с нас, за да научите повече. Next level. Десислава Власакева, управител на Dental Care Center. Деси, много благодаря за поканата, която отправи към нашата медия по случай отворените врати. Как се чувстваш днес? Здравейте, за нас е огромно удоволствие, че отново се партнираме и отново ни подкрепяте, защото смятам, че партньорството е най-важно, независимо дали е с телевизия или други структури. За нас от изключително значение, за мен е голямо вълнение да имаме дни на отворените врати, за да покажем всъщност, че това е нещо, което ни прави красиви, а не ни води до болка и ние сме намерили механизми да го правим добре. Какво сте подготвили за посетителите по време на отворените врати? По време на отворените врати предлагаме едни специални пакети, които включват клинично почистване, клинично избелване, процедури с доста голяма отстъпка в цената, за да може хората да се убедят, че клиничното избелване има огромни плюсове за естетиката и за визията и това може да е по най-щадящия начин по отношение на нашия зъбен емайл. А какви са най-новите системи за избелване? Ти спомена, че вече в предварителния разговор за едва няколко години много са се променили тенденциите и методите за избелване. Тенденциите като цяло в здравната грижа, вие сами знаете по-добре от нас, е, че взимаме най-щадящите методи за лечение, независимо от това дали е заболечение. Вече Европейския съюз налага някои норми, които ограничават много агресивните методи за клинично избелване и се създадоха много нови иновативни продукти, които постигат фантастичен резултат. В същото време запазват зъбите ни здрави в дълго време в годините, което е най-важно за нас. А какви са най-новите продукти на пазара и всъщност от какво се нуждаят клиентите, какво търсят вашите пациенти за орална грижа, продукти за орална грижа? По отношение на продуктите за орална грижа и за орална хигиена, въвеждаме една иновация, която аз смятам, че това е козметика за зъби. Така наричам аз. Смятам, че това е тенденцията в световен мащаб. Един от брандовете, с който се гордеем, това е Vardis, което е една от, може би, най-премиалните козметики за зъбна грижа или зъбна козметика, защото се води анти-ейдж. Това е най-новата тенденция, че нашата рутина за лице всъщност включва усмивката ни и имаме вече анти-ейдж продукти за зъби. Изключително изчистени, референцията им спрямо всички нормативни документи в Швейцария са за над 6 годишна възраст, което смятам, че достатъчно отговаря на въпроса дали са вредни или не. Какво най-често търсят вашите пациенти? Какви са услугите, които предлага също така Dental Care Center? Може би е добре да отговоря на въпроса всъщност каква е концепцията на Dental Care Center. Това е първия създаден в България единствено и само дентален център, насочен към денталната хигиена, грижата, полезните вредни хигиенни навици и естетични процедури, които не са медицински ориентирани, т.е. ние нямаме лечение, а имаме превенция. Това е център за превенция. Разбира се, че това е взаимствано от добрите практики, а добрите практики са ръководени от американския пазар, който създаде този модел да вкара медицинската грижа в търговските центрове. Това е причината и да изберем тази локация, за да може да бъде достъпно на ежедневна база, да не е нещо, което се случва инцидентно, да може спокойно да паркирате колите си, спокойно да пазарувате междувременно, да се погрижите за вашата усмивка и това да не води до тежки лечения и много процедури. За нас това е голям ангажимент и морален, и социален. Защото този проект е повече социален от всичко останало. Мотивацията да го направим е, че статистиката
показва, че 20% от българското население над 60 годишна възраст е напълно обеззъбен. Което значи, че няма нито един зъб. Искаме да променим тенденцията. А за да променим тенденцията, трябва да създадем необходимост за конкретна услуга. За да създадем необходимост, трябва да научим хората всъщност колко е важно това. И това е целта на Dental Care Center. Трябва информираност. А вие взимате участие в много проекти и събития, като част от вашата социална ангажираност. Това също е един страхотен начин да достигнете до хората, да разберат за вас и, както ние също обичаме да казваме в нашата медия, превенцията е най-добрата защита. Разкажи ми за вашите партньорства. Почитатели сме на твърдението, че домашната и клиничната грижа върват ръка за ръка, за да имаме 100% гарантиран позитивен резултат. Това и ни задължава да селектираме продуктите, които предлагаме тук за домашна грижа по особено детален начин и това те да бъдат най-добрите спрямо клиничния статус. Това, което сме коментирали и с вас, не е най-скъпия продукт, е най-подходящия за вас, както и тъмън обратното. Съвсем не случайно има десетина вида пасти от една и съща марка и това не е маркетингов трик. Определени проблеми се решават с определени продукти за домашна грижа. По отношение на отворените врати сме изключително благодарни на няколко бранда, които ни подкрепиха и те ни подкрепят в годините. Един от тях е Philips Sonicare, които са звукочастотни четки за зъби, които правят домашната грижа с почти професионален резултат, като в кабинет на ежедневна база. За избелващите системи ни подкрепиха Pure, в които вярваме, защото швейцарското качество е несравнимо. Elgidium ни предоставиха ни страхотни избелващи пасти за зъби за нашите пациенти, като смятам, че са водещи за паста зъби за плак, ако трябва да е абсолютно честна, имаше ни страхотен полиращ резултат. Но важното е да знаем, че наистина е много индивидуално. Нашите специалисти в центъра, част от всяка една процедура е това да консултират всеки един пациент за това как да се погрижат от дома. И в случай, че те имат вредни хигиенни навици, просто да ги отстраним заедно. Това, което казах в пациентите, които дойдоха току-що, ние не очакваме нашите пациенти да идват, за да ни се похвалят колко здрави зъби имат. Искаме да дойде, за да може да решим техния проблем заедно. Това е център, който решава проблеми. Както всеки един център за услуги. Или помага. Чудесен завършък за нашия разговор. Много ти благодаря, Деси, и желаем успех на Dental Care Center и до нови срещи. Благодаря. Ще ви очакваме отново.